Здравейте, аз съм Кони от Минерална козметика и днес ще ви покажа как да направите устните си по-пухкави. Използваме или бели сенки, или коректор светъл. Но за предпочитане аз лично предпочитам белите сенки. И оформяме точно над контура на устните. Преливаме цветовете с четката, за да изглеждат по-равномерно. След това използваме моли за устни. Използваме два цвята, балсам или чапио за устни, единия по-светъл и един по-тъмен. С четка нанасяме по-тъмния в края на устните. След това взимаме от светлия и слагаме в вътрешността на устните. Преливаме цветовете с четка. И така вече имаме едни плътни устни.